Проектът за така наречения воден цикъл в Смолен се финансира по оперативна програма Околна среда. С индексациите стойността му достигна почти 99 милиона лева. По договор цялата дейност трябваше да приключи в края на миналата година. Реконструкциите обаче продължават и до днес, а разходите са за сметка на самото ВИК. Новоназначеният директор няма обяснения защо непризнатите разходи са толкова много. Около 9 милиона и 900 хиляди лева са непокритите разходи във връзка с проекта. Защо са допуснати тези разходи да се направят, щом финансиращия орган не ги признава? Не мога да кажа. Верификацията на плащанията се извършва след като те са изпълнени строителство. Финансовата дупка дружеството запълва с кредит от ВИК холдинга, който обаче изтича от днес. Ние нямаме средства, с които да резервираме и да върнем кредита към холдинга в пълния си вид. Тогава? Тогава ние сме дъщерно предприятие към български ВИК холдинг. Смятаме, че решението трябва да го търсим съвместно с тях. Като не може да обслужвате този кредит, означава ли, че ще се натоварят сметките на хората още? Тоест, че ще съберете парите от абонатите? Значи при всички положения има горна граница на цени. И в никакъв случай ние не сме на тази горна граница от 2,5%. Така че хората да не се притесняват, цената на водата е регулируема. В момента водата в Смолен струва 5 лева и 37 стотинки за кубик. Според бизнес плана на ВИК дружеството, смоленчани може ли да понесат цена от 6,70 лева за кубик. Очаква ли се наистина да стигне това, което е заложено в бизнес плана, почти 7 лева, мисля, че беше? Не, няма да се случи тази цена на водата. Редно ли е заради бизнес плана на едно дружество хората да плащат по-високо? Постоянно се увеличават разходите за добиването на цената на водата. В момента община Смолен води съдебна битка за сваляне на цената на водата.